Магнезият е най-важният минерал за човешкия организъм, без който тялото буквално не може да работи. Това е минералът, за който 80% от хората дори не подозират, че им липсва. При недостиг няма енергия, няма правилен сърдечен ритъм, няма синтез на ДНК. Днес ще разберете какво става в тялото ви, когато няма достатъчно магнезий и какви проблеми се отключват. Магнезият е четвъртият най-разпространен минерал в човешкият организъм, след калий, калций и натрий. Без него нито една клетка не може да функционира правилно. Около 60% от магнезия се намира в костите, 39% в тъканите и мускулите и едва 1% в кръвта. Затова стандартните кръвни тестове често не показват реалния недостиг, тъй като тялото съдържа стабилно ниво в серума за сметка на вътрешните запаси. Магнезия е кофактор на над 600 ензимни реакции от производство на енергия и репликация и поправка на ДНК, както и регулация на нервната система и мускулната дейност. Магнезият е и естественият баланс на калция. Когато калцият свива мускулите, магнезият ги отпуска. Затова при дефицит често се появяват крампи, спазми и повишено кръвно налягане. Освен това, магнезият е антистрес минерал. Активира габа рецепторите в мозъка, които ускоряват нервната система и намаляват тревожността. Без магнезий, АТФ енергията на клетките остава неактивна, защото тя функционира само като комплекс. Магнезий АТФ. Това означава, че буквално целият енергиен метаболизъм на тялото зависи от наличието на достатъчно магнезий. Магнезият не е просто минерал, а истински биохимичен регулатор. Той участва в стабилизирането на структурата на ДНК и РНК, като предпазва генетичния материал от увреждане и грешки при деление на клетки. След като над 600 гена в човешкото тяло зависят от магнезия за нормална експресия, това означава, че то определя кои гени ще бъдат включени или изключени в определен момент. Процес, който пряко влияе върху растежа, възстановяването и защитата на организма. На клетъчно ниво магнезият регулира активността на ионните канали, особено тези за калций и калий. Това е критично за нормалния сърдечен ритъм, за предаването на нервните импулси и за мускулната координация. При дефицит тези ионни канали започват да работят хаотично. Това може да доведе до аритмия, свръхвъзбудимост на нервите, тикове, спазми и чувство за безпокойство. Освен това, магнезият контролира ензимите, които участват в метилацията. Процес, който детоксикира тялото и влияе върху настроението и паметта. Затова недостига на магнезий се свързва и с психични разстройства. Около 80% от хората имат недостиг на магнезий. Една от основните причини е, че съвременните почви са силно изтощени. Зеленчуците и плодовете съдържат значително по-малко минерали, отколкото преди 50 години. Друг фактор е хроничният стрес. Той повишава кортизола, а с него се повишава и отделянето на магнезий чрез урината. Колкото повече сте в напрежение, толкова по-бързо се изчерпват запасите ви от магнезий. Кафето, черният, зеленият чай, алкохола и газираните напитки също са известни крадци на магнезий. Те ускоряват отделянето му и нарушават усвояването му. Много лекарства също са диуретици, като например антибиотиците, инхибитори на протонната помпа на стомаха. Буквално измиват магнезия от организма. При хора на дългосрочна терапия рискът от дефицит е особено висок. Диабетът и инсулиновата резистентност са друг скрит враг. Те повишават отделянето на магнезий чрез бъбреците, което допълнително влошава контрола на кръвната захар. Дефицита на магнезий предизвиква каскада от биохимични нарушения, които водят до множество заболявания, сърдечно-съдови заболявания. Магнезият е естествен антагонист на калция. Когато липсва, калция доминира и предизвиква свръхсвиваемост на съдовата мускулатура,
Резултатът е повишено кръвно налягане и аритмии, неврологични проблеми. Магнезият стабилизира нервната система чрез габа рецепторите и регулира NMDA рецепторите, които в противен случай стават свръхактивни и увреждат мозъчните клетки. При недостиг се наблюдават мигрени, тревожност, депресия, паник атаки и дори повишен риск от Алцхаймер. Метаболни нарушения. Магнезият участва в активирането на инсулиновите рецептори. Без него клетките стават по-резистентни към инсулин, което повишава риска от диабет тип 2. Освен това, ниския магнезий води до по-високи нива на кръвната захар и до натрупване на мазнини в черния дроб, костно-ставни проблеми. Без магнезий витамин D остава в неактивна форма, а калция не се вгражда правилно в костите. Това води до остеопороза, чупливи кости и дори класификация на артериите. Мускулни нарушения. Най-очевидният симптом са мускулните крампи, спазми и синдромът на неспокойните крака. Това се случва, защото магнезия контролира отпускането на мускула след съкращение. Без него настъпва постоянна свръхвъзбудимост, хронично възпаление. Липсата на магнезий повишава нивата на С-реактивен протеин, CRP, маркер за системно възпаление, а хроничното възпаление е в основата на почти всички дегенеративни болести. Най-богатите храни на магнезий са тиквени семки, сусам, бадеми, кашу, спанак, авокадо, какао и черен боб. Проблемът е, че вече не съдържа това количество, което имало преди половин век. Затова храната често не е достатъчна. И като добавим, че голяма част от населението имат и храносмилателни проблеми, картинката става пълна. Важно е да знаете, че магнезият съществува в много различни форми. Те не са еднакви. Всяка форма има различна усвоимост и специфично действие върху организма. Някои влияят повече на нервната система, други върху сърцето, а трети върху мускулите и енергията. Но избора на форма не е универсален. Той зависи от физическото състояние на организма. Ако не се подбере правилния вид магнезий и начина му на прием, тялото просто няма да го усвои оптимално. А в някои случаи могат да се получат и нежелани ефекти. За абсолютно всички форми на магнезий ще направя специално видео. Нещо уникално, което до сега никой не е правил. Не само, че съм събрал знания от изследвания, но и лично съм тествал всяка една форма, която се предлага на пазара като добавка в продължение на една година. Коя как действа, за какво помага и какви могат да бъдат страничните реакции. Обещавам ви, че чакането ще си заслужава. Магнезият е минерала на живота. Без него няма енергия, няма спокоен сън, няма здраво сърце и ясен ум. А ценна информация за усвояването на магнезия ще кача в Patreon. За хората, които искат допълнително да подкрепят канала. Погледнете на магнезия не просто като на добавка, а като ключ за клетъчната ви енергия и дълголетието. Някои от вас усещали крампи, умора, безсъние и мислили, че причината може да е дефицит на магнезий? Споделете в коментарите. Така може да помогнете на други хора да открият проблема на време.